лоша реклама няма, а Мъск е добра реклама, така че при всички положения ще е добре както за България, просто като държава, без значение туризъм или не. Хората ще почнат, ще си кажат, абе, коя тази държава България? Чакай да напиша в Google, ще напишат в Google, ще видят разни хубави неща, както и лоши със сигурно ще видят, но това ще пробуди някакъв интерес и сигурно ще има хора, които ще искат да дойдат да видят. Коя беше дата? 23 април. Да. Ами на 24 април ще ви кажа дали е фейк. На мене ми изглежда, разбира се, точно като някаква измислица, но това няма никакво значение. Ако наистина пък дойде този човек, ще го посрещнем. Една снимка на белоградчишките скали и коментар под нея на най-богатия човек в света взриви социалните мрежи. Истинска реклама за България или добре избордирана лъжа, се оказва новината за евентуалното посещение на Мъск в най-бедния регион на Европейския съюз. Срещаме се с фотографа Владислав Терзийски. След една негова снимка, семейство от село Стакевци, собственици на гурме ресторант, получиха мейл от SpaceX с резервация за самия Илон Мъск. Честно казано, като я видях в началото, за пръв път си казах, че това не е истина, но ако е истина, ще е супер. Ако е фейк, какви са ефектите? Ако е фейк, ресторанта, който го е поканил, той печели и убира овациите. Нали? Сега, няма лоша реклама. Е, със сигурност някакъв принос имам, защото той е видял тази снимка и на базата на снимката тръгва цялата история. Така че приносът е от малък до много голям, зависи как го гледаш. Ако въпросният господин Мъск тръгне да идва към България, ще го посрещна лично аз на летището с този транспарант, на който ще пише България Дримерия, заедно с приятелите от Белоградчик. PR експертът Максим Бехар е категоричен. Липсата на реклама на страната ни кара българите да се радват на всяка новина, че някой известен ни е забелязал. България много куца от към туристическата си презентация и няколко поредни правителства не правят абсолютно нищо. Погледнете логото на България. Ако дойде миличкия, бедния Елон Мъск и погледне логото на България, което в никакъв случай не прилича на роза, ако погледне, че нямаме едно добро, смислено лого или един смислен слоган, да не говорим, че нямаме и програма за презентация на България, според мен това е голямата болка. Защото тук не става просто само за туризъм, да знаят, че България е добра държава за инвестиция и за работа в рамките на Европейския съюз. И независимо дали Мъск ще посети Северозапада или просто на нас много ни се иска това да стане, Владислав се надява рано или късно да се срещне с най-богатия човек на света и да го види по българските пътища. Възхищавам се от гледна точка, че прави някакви неща, които никой друг не прави. От друга страна, той е заради заетостта си. Е доста безкомпромисен и режещ най-вероятно и не търпящ чуждо мнение. А в социалните мрежи народното творчество стига далеч и валят предложения към Илон Мъск, кои места да посети. И не само. Уважаеми господин Мъск, каним ви на 4 август 2023 година на откриването на ежегодния летен фестивал Опера на върховете. Белоградчишки скали с операта Рейнско злато от Рихард Вагнер. С уважение Пламен Карталов, директор и генерален директор на Софийската опера. Моля, купете България и създайте най-после правителство. За втора година без правителство е доста зле. Можете да използвате Белоградчик за централа на Тесла, SpaceX или Twitter, ако искате. Бачо Илан, ако идваш насам на мини и до своги и лакатник, но ела с сувалка, освен ако не си решил да правиш тук краш тестове на Тесла, де. Шок, ужас! Илан Мъск идва да живее в Белоградчик, купува България, уволнява правителството. Мъск очарован от Северозапада. Щом там продължават да живеят хора, защо на Марс да е невъзможно? Ако няма местна власт, която да асфалтира въпросната улица, то това е грижа на съответната община. Ако трябва да пишем, че ще дойде Елон Мъск, утре ще напишем, че ще дойде Джо Байден или някой друг и така полека-лека може да се оправим държавата. Ще направим един списък от 25 души, които потенциално ще си направили резервация в някой театър или в някоя опера или в някой ресторант. И така ще можем да си оправим държавата. Не, това не е сериозно. Максим Бехар е на мнение, че зад новината с Мъск може да стои всеки. От един човек на улицата, който нищо разбира, до, да кажем, някой човек от ресторанта или някой човек от местен, до някой човек от Министерството на туризма или просто някой, който нямам идея, който го е направил, не е чак толкова зле в интерес на истината, защото поне много хора научиха как се спалува името на Елон Мъск. Той е на нашия фокус, да. А не ние сме на неговия фокус.
Той е на нашия фокус, защото името му е супер атрактивно в момента. Някой изведнъж си е казал, ако напише, че Елтън ще дойде, защото ако някой напише, че Елтън Джон ще дойде, няма да звучи реално. И вярва, че всичко се прави, за да се създаде интерес към мястото, какъвто предизвика новината, че Мъск е празнувал Хелоуин в замъка на граф Дракула в Румъния. Ако това парти го имаше, колко ти да е било секретно, колко ти да е било затворено, вероятно щяха да се появят тук там някоя снимка, как излиза от самолета в Букурещ, или как каца частния му хеликоптер там в мястото около замъка на Дракула. Нито дума за това. Той сега ми напомнят, това е повторение на казуса Дракула. Но в цялата истерия има и нещо положително. Белогръчешките скали са наистина световен феномен и са безумно красиви и някак си на фона на цялото Черноморие, на всички тези измислици, които ние пускаме по западните телевизии, спа-туризъм, голф, разходки, ски, ама това го има всяка една държава. Няма държава в Европа, която да няма това, което ние показваме в момента, по един доста, да кажем, въпросителен начин или колеблив начин. Но белогръчешките скали са нещо неимоверно красиво, фантастично, който и да им обърнал внимание. Дай Боже да е Елън Мъск, ако е някой от неговите сътрудници, същото важи, респект към него. Ще ми е интересно да комуникирам с такъв човек. Въпросът е, че тези хора са много заети и надали ще имат време и желание да обърнат внимание на който и да било.